Здравейте, уважаеми зрители! Днес ще ви кажа как да се направите няколко моя капана и да започваме. Кам се Wolf Mega. От наскоро казах се Джан Миминов, сега си смених линка. Само се взема нещата, сложих ги в чест, за да се запазят. Я чекай бе! Какво става тука? Какво става тука? Лава! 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 Да, това ви е капан. И беше импровизация. Да. Това е капана, който ще ви покажа днес и други няколко. Само си измислих този капан. Когато отворим честа с диаманти, се отворя пропаст с това. Това е един неуспешен опит там. И да ви покажа как да се направите. Първо ще ви трябва един блок, който вие искате. Redstone, Repeater, Torch, Redstone Torch Day, също така лава и пистън и друго няма, мисля. Да. Изкопайте една дупка, колко си искате дълга, но задължително да е на 4 блока широчината. 1, 3, 4. Да, добре. Ето по този начин. Аз ще направим малък, защото ма мързи да направя един голям си. И да ви кажа, не мога да снимам повече от 10 минути, защото програмката ми Fastphone не мога да го позволи. Нещо. Има един проблем, който трябва да го измъдря как да го реша. Да, иначе ще правя по 20-30 минути клипове, когато сложа една програмка. Добре, 4. Дълбайте така. Не слагайте пистаните директно тук. Ако е така, не слагайте директно. Кое е това бе? Един лак се появи сега. Искам да го надупча. И взимате стики пистан. Иначе няма да се получи нищо. Нареждате ги така. Слагате си блока, който сте избрали. Ето така. Не така. Да. Нареждате ги. Взимате редстоуна. Опъвате ги зад пистана. Да, толкова стъп. Забравих, че да ви кажа да си вземете и необикновен чест, трап чест. Чай бе. Трап. Ах де. Ето трап. Не чест бе. Трап чест. Да, ето този чест. Необикновен чест. Вижте, трап чест. Този чест изпраща много кратък и слаб сигнал. И затова ще ви покажа как си направите по-мощен сигнал. Само да направя един. 10. Дай. Ейде. Ама че. Дай. Ето. Да, добре. Закриете си цялата снимка тук. Ето. Закриете я. Закриете си. Славам ето тук за малко. И тази от тук. Не бе, не отдолу. Що така се получи? Аз не знам. Абе, появим се един лак, който ма нерви. Много яко. И отгоре, ето така слагате. И чупите торча. За да се отвори. Взимате си лавката. Ето така разпространявате цялата повърхност. И може да се надупчите и край на света. Според мен лава е по-добре. Ще има време да се съжалява тук, що е влезнало, що трябваше да бърника в този чест. И да, сега за малко зрители ще затворя, защото лавата стана много плътна. Има нерви. Да, добре, ето така трябва да е лавата. Добре, опъвате ето тук. Ето така. Един. Овде, забравих. Трябва да затворите цялата тази системка, за да не ми се вижда. Ето така, затваряте сега. Чупите тук. Къртите един блок. Чупите и този редстоун. Не бе, чакай.
Не чупете този редстоун. И нападайте в лавата, ако сте в Старбило, защото ще стане беля. Добре. Ето. Добре, тая колонка си бачка яко. Задължително трябва да е на блок, иначе нищо няма да се получи. От сега ви казвам, нищо няма да се получи. Вижте, че стана една платформичка, която не е отворена и пълна слава, както виждате. Да, може да си направите доста много неща. В другия епизод ще ви покажа как се направите асансьор. Добре, ето, това е за сега. Трябва да побързам, защото нали ви казах, че не мога да снимам повече от 10 минути. Дори една секунда няма да мога да кача клипа. Ако има някакъв проблем, трябва клипа, айде. Вземате си трапчеста. Слате го е така и да ви кажа, затворете тук. Не средството, с това да няма никакви съмнения. И да, взимате си репитърчета. Слате ги така. И тук слате също. И тук. И където сте сложили торча, ето го, свързвате го с редстоун репитъра. Ето тук ми е торча и го свързвам с репитъра. И свързваме с репитърите, които са на трапчетата. Няма да се опитвам да направя сега цяла пътека и покрив, защото ми изтича времето. И ето така, затваряте. Не тук. Затваряте е така. И ще ви покажа как се направите, за да не виждат тези две стийки. Взимате си един тук блок и го слагате и така с шрифт и пак ще се отваря това. Само да видя, що не се получава тук нещичко. Сложи съм репитърите на обратно. Опа. Сложете репитърите и така. Иначе мисля, че не се получава. Да, ето, получи се. Вижте сега. Отварям си, слагате тук диаманти. Леле! Затвор се, не мога да излезне. Мрете там. Защото нямате време да чупите. Този блок. Да не може и да излязна. И съм на креатив. Да, добре, излязнах. И да, правите го с тия глезотики, иначе ще ви се вижда цялата редстоун системка и ще е очевидно какво правите. Направете го на сървър, да не може да лети, иначе ще докопа това нещо. И мисля, че винаги трябва да е така, иначе пак няма да се получава. Да, ето, отваря се. И да, това е от мен, зрители. Довиждане. Ще ви покажа в следващия епизод още един капан. И да, това беше от мен. Казва се Wolf Omega. Отнаскоро се измисли име. И чао от мене.